Здравейте и добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Този епизод е спонсориран от MarketStar Star България. Market Star е компания световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. Наскоро отвориха нов офис тук в София и ти предлагат възможността да се присъединиш и да работиш за тях, защото разширяват офиса си значително. Ако ти искаш да се развиваш в сферата с бизнес-девелопмент, искаш да влезеш в технологичния свят като нетехнологичен човек, то може би това е страхотна възможност за теб. Ако искаш да правиш бизнес, а не просто да попълваш екселски табли, таблици, искаш да развиваш отношения и да работиш с клиенти, които са известни на световния пазар за, тех, за технологии, то може би тази възможност е за теб. Виж информацията в описанието на подкаста, намери MarketStar в България или последва линка в описанието към LinkedIn и кандидатствай по отворените позиции и не забравяй да кажеш, че си научил за тази позиция от подкаст Креативен живот. Днешният гост на подкаста се казва Александра Маслева, която е а, преподавател по йога от повече от 7 години и състезател по спортна гимнастика и човек, който се занимава с гимнастика от повече от 15 години. Интересно е, че Алекс също има и опит в бизнес-девелопмента, защото а, такава е била нейната позиция до няколко години, когато е работила в корпоративния свят, преди да го напусне и да започне да развива личната си практика и да се развива изцяло като треньор и преподавател. Алекс разказа доста за пътя си от корпорацията до треньорската позиция, за пътя си като състезател и любител и защо а, всъщност като любител е научила много повече, не много повече, но е научила по друг начин гимнастиката, отколкото като състезател. А, говорихме, разбира се, за тренировки, говорихме за хендстенд, говорихме а много за личния път на Алекс, говорихме и много за хранене. Тя сподели някои много лични неща в този епизод. И ако ти всеки има драма с храненето и ако ти имаш такава или се сблъсквал, мисля, че историята на Алекс ще ти бъде много полезна. А, тя беше много смела да разкаже и да сподели нейния опит, така че, адмирации, Алекс, благодаря ти. И на всеки, който се открива себе си благодаря, този подкаст, е за да споделяме знания, да си помагаме един на друг взаимно и да се развиваме. Разбира се, с Алекс говорихме и за баланси на ръцете тъй като това е едно от нещата, които тя преподава. Тя скоро ще стартира онлайн такъв курс, който. Ако ти имаш интерес това да научиш стойка на ръце или баланс, ти предлагам да следиш. А, а пък ако искаш да чуеш нейното виждане в тази сфера и как тя се е развила, ти предлагам да доидслушаш подкаста до към края. Към самия край говорихме малко повече и за опита и в а, м бизнеса и на корпоративно място. Какво е дало това да напусне работа, това да работи и били се върнала на работа. Надявам се, темите, които а, сме разгърнали, да са. И да са ви интересни. Много често получавам фидбек от хората, че искат да каня повече хора, които от 9 to 5, така да се каже, са напуснали и са почнали да развиват нещо. Собствено, това е поредният такъв гост, така че приятно слушане на всички. Благодаря ви за подкрепата, благодаря ви, че слушате, благодаря ви за всичките коментари, които получавам. Ако слушате в Apple Podcast или Spotify, не забравяйте да дадете едно ревю и да споделите този подкаст с приятел. До скоро! Алекс, здрасти и добре дошла официално в подкаста. Здрасти, Вице, много ми е, радък, да съм тук. Благодаря ти, че по поканата. Мисля, че официално ти си първия професионален гимнастик. Жестоко. Да. Ако мога да се ръка така. Ами се стезавала си се, нали така? Да. Значи да. Следващия Дан Йовчев, надявам се. Някой го познава да му пише да дойде. Сега, да почнем от гимнастиката, ако искаш, защото всъщност и в предварителния разговор Осъзнахме, че имам много неща, които може да зачеркнем. А, ще зачеркнем тренировки, ще зачеркнем дори корпоративната среда и най-вече тренировките при жените и при мъжете и така нататък. Ама разкажи сега малко ти за твоята история с гимнастиката. Бях на 7 годинки някъде и баща ми реши, че трябва да ме запише да тренирам художествена гимнастика. Художествена. Да, и отидохме в залата на Гирена, която е разделена всъщност на две. Половината зала е художествена гимнастика, половината е спортна. Аз просто влязох в залата и заобщо не видях художествената гимнастика и килима. Видях една успоредка в далечината и просто се затичах на там. И Треньорите тогава ме видяха, казах, че имам заложби, че чисто физически съм подходяща за това. Качих се, направих някои набирания, казах, о, супер. Набирания направо? Да, ми то баща ми от малка ме учил да се набирам. Аз всъщност можех се набирам поне 10 пъти, преди да почна да тренирам. О! Беше, да, доста шантово. И те казаха, супер, това е твоето място. И започнах да тренирам. За жалост, никога не случих на треньори. Оцелвах се отско съветския тип, треньори, да. много хардкор, се случваше с крясти, извикове, заплахи, какво се mm. сетиш. И аз тренирах до голяма степен, защото знаех, че трябва, не защото съм искала чисто вътрешно. После вече като го пораснах, станах 5-6 клас открих една треньорка, която ми беше доста по-приятна, доста повече ни слушаше, искаше да види какво се случва с нас. И всъщност аз състезах до 7-8 клас, горе долу като влязвах в гимназията, спрях да състезавам и започнах да тренирам за кеф. И парадоксалното е, че всъщност тогава станах много по-добра mm. като умения и как се чувствам и като двигателна култура, просто защото вече си го правих за себе си а не защото трябва или за някой друг, или за конкретно състезание. Hmm. И така. И не съм спирала да тренирам до ден днешен. <laughs> да. Седми, осми клас се спирала да се явяваш на състезание. Да. Вече. На някакви такива за любители ходила ли си или прочи? Не. А преди това до, до, на какви си била национално, извън национално? Национални, републикански. Абсолютно не съм излизала за страната. Никога не съм била на кой знае колко високо ниво. Чисто състезателно, но достатъчно да се състезавам. Да. И защо, освен честото е било за кев, си почва да придобиваш умения и да ги развиваш? Има ли нещо друго? Защото 7-8 клас, това е 13-14-годишна възраст. А, знам, че при някои момчета в гимнастиката, ако правилно знам, че кажеш, това е много повратен момент, защото ги удра пубертета, тестостерона. Mm -hmm. Знам, че при някои дори се губят някои от уменията, защото пък бързо порастват и после трябва да се ги наваксат или нещо такова. Един треньор ми обеща. Да, по принцип гимнастиката е детски спорт. Mm -hmm. То си е за деца, за дребосъци със сигурност, но и е много изискваш, страшно много зима и много амортизиращ да. за тялото. Съответно, когато почнеш да растеш, дойде пубертета, ти започва да се развиваш, е ужасно трудна възраст да успееш да комбинираш натоварването от спорта с същност, енергията, която тялото ти изисква за да расте и да ти поддържа нормалните функции. И става много трудно и е точно повратна точка за повечето гимнастици. Ако някой успее да се задържи след този момент, се опер изкарва до 18, максимум 20 годишна възраст и след това се пенсионират. С контузии. Контузи, трудно е просто да се поддържа това ниво. Дан Чуйовчев затова е толкова известен, защото успя два пъти повече да издържи. Да. Факт, че успява на един-два ореда, но пак и защото не е малко в света на гимнастиката. Да. Това коства страшно много умения, страшно много екип за тебе, който да работи да те възстановява, да те масажира, да правилните добавки, правилната периодизация на тренирането. Mm -hmm. Така. И, какви са уменията, които после почна да придобиваш? Сега преподаваш на много хора стойки на ръце или баланси на ръце, както мисля, че ти предпочиташ да ги наричаш. Да. Ти ми беше споменала в един пред друг разговор, че едва ли не стойката се е развила след като си приключила с гимнастиката? Да, абсолютно. Аз всъщност това го забелязвам при много деца, не само в гимнастиката, в повечето професионални спортове, че не се преподава това да тренираш осъзнато. Mm -hmm. Ти имаш едни деца, ти не им обясняваш защо има нужно това упражнение, защо правиш сега тази сила или това разтягане. Ти просто ги караш да го правят. Много често е принудително. Mm -hmm. И всъщност, според мен, когато обясниш на едно дете защо ще му потребя това нещо, то ще го прави с много по-голямо желание и ще е много по-успешно. Това е случай и с мен. Започнах доста по-съзнато по да тренирам, да се замислям аз да си чета някакви неща, да намирам нови упражнения, които всъщност не са ни ги давали, просто защото не са ги знаели. А има много школи по света, от които можеш да се учиш, много треньори, които постоянно четат, постоянно вкарват нови методологии. И започнах аз да тренирам по този начин. Да виждам какво всъщност е моята силна страна, да го прилагам, да работя върху слабите си страни. И то става си много по-без усилие. <съкъв> С кеф си отиях учих си едно упражнение, минах на другото, ако това не се е случва. Но нямаше го това напрежение, че трябва в конкретен ден ти да си перфектен, да си готов. Да. Просто си наслаждаеш на процеса, не на крайната цел. ползваше ресурси, които ти се намираше и сама се тренираше за удоволствие. Да, основно. А, а при някои хора тук идва момента с дисциплината и мотивацията. Разбирам, че при теб не е било проблем това. Не, аз никога не съм имала проблема да трябва да се мотивирам да отида да тренирам. При мен да. е било даже обратното. Аз имам нужда да се движа и да тренирам, за да се почувствам оптимално. Да. То е едва въдко... другата крайност обаче. Ако не тренираш, Тъщата. почваш да се джъджваш, да се филмираш. Да. Изпадала съм и в тази крайност. Дълги години бях в нея. Не само от тренирането, но и от храненето и от всичко в живота ми трябваше всяка минута да съм продуктивна, да правя нещо полезно за себе си. Да. Ако хапна нещо, което не е оптимално, една вътрешна вина се започва, едно постоянно въртене в главата ми, това не е правилното, това не е правилният начин. Може би до 21-2 години, гимназията края. На един период от 4-5 години бях точно в този молд. И е ужасно изтощаващо. Да. Сложно е за един млад човек да не изпадне в крайност, според мен, в което и да било. Што? Не знам, Наблюдента ми са такива, особено ако срещнеш мотивиран човек, който иска нещо да направи живота mm. си, със сигурност се изпада в някаква крайност. Дали ще е крайност да е супер продуктивен или такава, където компенсира тази продуктивност с пиене или с нощния живот или нещо друго, не познавам човек, който. Е много добър в нещо, който да не е бил в някаква крайност. Mm -hmm. Интересно. Това са моите наблюдения. Ами, да, аз с... ги споделям, защото аз самия съм от този тип, който. Ам... Аз се осъждам. Да. А ако не тренирам тази седмица, ако нямам три тренировки, поне, значи съм супол. Mm -hmm. Ако вчера се натъпках с KFC и а, това ми беше пълния ден пак и почва да става често и почвам сега да се мразя себе си. сякаш да. не заслужавам да живея на тази планета, разбираш ли. И, е това е интересно, че оказваш. Но ти казваш, че си успяла да свичнеш този режим. И то майнцет. Да, беше с доста голяма цена всъщност цялото нещо. Аз освен този джудж, тази вина, която си я носех, Изпаднах много голям край на си с храненето. Аз да. определено време се борех с булимия, О. Което ми беше точно бягството. Аз никога не съм пила, не съм купонясвала, mm -hmm. Не съм имала някакъв отдушник да съм имала нужда от това нещо, но това си моето тайното хранително разстройство може да се нарече отсякъде. Си беше моето отдушник, колкото и е парадоксално да звучи. Wow. Да. А, uh, uh, говорили ли са по темата? Абсолютно. Или споделила? Аз не знам дали се шервала в, в социал медии или не Нищо не съм. Вау. Wow. А uh, това свързано ли е с спорта, защото аз познавам хора, които са занимавали с художествена гимнастика, балет. Особено такива, които са от руската школа, учителите да. им, които много хора често страдат от такъв тип uh, разстройства, свързани особено с пазване на килограми и как изглеждаш на сцена и прочее. Пред теб имаше ли нещо подобно? Никак. Аз никога не съм имал проблеми с килограмите никога не ми е било налагано отвън никой <съм> треньор или родители. Никога, даже съм имал обратния проблем, че са ми казали, че трябва да имам повече. Да. <съм> Но всичко е било от мен, отвътре идваше. При мен си беше вината, в моите очи аз не бях перфектна и изцяло там. Със сигурност това, че съм тренирала гимнастика, имало някакво влияние. Защото се очаква, че ти щом си гимнастичка, изглеждаш по определен начин. Mm, точно. Да. Но си е било налагано изцяло от мен. Сравняваш се с другите? Със сигурност. Със сигурност го е имало. Имала съм някаква представа за перфектен начин да изглеждаш. Перфектни неща да правиш. Да. И така нататък. Като зремето съзнах, че перфектното е някаква абсолютна иллюзия. И е много субективно понятие за всеки. И как ти сравняваш с някого и си кажеш, леле, гледай, каква яка мачка, ей така, искам да изглеждам. Така за теб има друга мачка, която гледа теб и си казва същото нещо. Точно. Разбирам го много добре. Аз като тинейджър ме удари гинекомастията при момчетата да. е много хитва. Тя при мен още се остана. И това беше зверски комплекс за мен. Сигурно си. И исках да имам перфектно тяло. И тренирах тогава още като ученик. Скандално тъпо е. Доста години ми отне. И хора по лекари и проче, и някакви а, един лекар веднъж се посугува и вика на колегата си. Виж го е, иска да е като Аполон. И почна да се хили, викам, стига, май. Да. Както <laughs> и да <laughs> как е. Да го разбирам, това е в същото време хората ти се кефват и ти правят комплименти и всичко и ти така, Да, всъщност. Аз не с... харесвам себе си. Бях започнал вече и с тренировките, занимавам да преподавам и продължавах да имам този проблем. И аз съм постоянно пред хора, постоянно хората ми казват много яки тровки, изглеждаш супер, искам съм като тебе. И аз прибирам вкъщи и не мога да се погледам в огледалата и си казвам, леле, отврат, нали? Ле. Да. Но зле, не, това не е начинът по който трябва да изглежда един треньор. И какво правиш, се? Не, то по-скоро е. Са някакви цикли, храниш се чисто. Да. Ти се лишаваш от страшно неща, които то мозъкът ти ги иска, то не е дори тялото ти и в един момент просто не издържаш, прибрави се супер скапан си от деню и се натъпкваш. Да. И после отиваш и си свършваш да. в туалет каквото трябва и има едни няколко секунди на абсолютен душевен кеф, да. за който живееш. М -м -м. То е голяма наркомания цялото нещо и е много трудно да го прекъснеш този цикъл. При мен се случи много постепенно. Да ми казва, че един ден казах, както хората спират цигарите, спирам да го правя. Това е. Много постепенно, с много работа, споделях го на близки хора. Това да споделя много ми помогна, защото хранителните разстройства са много лично нещо. Повечето хора го правят и никого около тях не разбира, всъщност, че те имат проблем, докато не стане много сериозен. И с моят приятел съм си споделяла, той много ми е помагал. Помагал ми да си купуваме хубава храна, да не държим буклуци в къщи. Същност, когато имаш гадости, с които можеш да прейдеш, става много по-лесно, mm. отколкото ако ги избягваш. И работех и с терапевт. Аз четях много. Буквално четях книги за лечение на подобни проблеми, гледна точка на терапевт, да се поставя в другото място. Вау! Wow. И. Може би най-много ми помогна да се замисля, ако някой мой близък преживее нещо подобно, какъв съвет бих му дала. И лека по лека, може би и с годините, като почнеш да порастваш, се приемаш малко или много повече. Искаш, не искаш, разбираш, че това е положението, това ти е тялото, едно е. И ако искаш то да се чувства добре, трябва да си грижиш за него. Да. Но Актът на любов към себе си, колкото и вече да е преекспонирано в социалните мрежи, за мен много малко хора го умеят. А какво значи за теб актът на любов към себе си? Да си грижиш за себе си, да си дадеш почивката, когато искаш, да си дремнеш без да се чувстваш е, виновен, че не си слушал това време подкаст или не си чел най-новата книга за себе усъвършенстване или че не си бил в залата да си хапнеш този бомбон, щом го ти се яде. Всъщност, още един парадокс в моя живота, е, че когато започнах да си позволявам да ям храни, които уж са забранени, те спряха да ми седат толкова често. Да. Това е просто, защото в главата ми те не са забранени. Аз осъзнавам, че не ми дават оптимален... оптимални хранителни вещества, но всъщност ми задоволяват всем различни хормони Химикали в мозъка, които вече са нормализирани. Нямам този глад за тях. Да, например, Захар и прочие. Да, обигнали ми сватка тя ми си взимам и съм супер, окей, в okay. факт. Но много... аз скоро слушах един триатлонец, някакъв американец май беше или канадец, който се боли мъж при мъжете. По-рядко сякаш среща или много по-малко пък говорят те за да. хранителни разстройства. Който се сблъсква с подобен тип хранителни разстройства и всъщност много малко се говори за това. Все още, Абсолютно. дори вече се говори, но пак е малко. Ам... И споделянето всъщност е супер ключово. Аз съм убеден, че в момента някой слуша и има нужда от това. А, как стигна, защото според мен първият момент, в който споделяш е супер труден, ама супер труден. Uh, как стигна ти до, до момента да споделиш? То, най то е най-трудно, защото ти трябва да си го признаеш пред себе си. Да. И за човек, който е максималист, това е един вид провал. Да. И ти като го споделиш, все едно признаеш, че си се провалил в някаква област. Но аз осъзнах, че имам проблем, защото при мен започваше чисто физически много да ми пречи. Стомаха ми беше на пихтия, нямах никаква енергия. Ти се будиш в една мъгла постоянно. Нямаш енергия. А това цялото нещо се развива в период, в който аз още съм студент, работих, водех тренировки. Мен ми е трябвало постоянно да съм много в час. И да. беше ужасно трудно. И сегашният ми приятел, той е много отворен за комуникация. И на мен изобщо не ми било трудно да му споделя за това нещо и това си беше един вид, нали, повик за помощ. Сега наясно съм, че той не е човек, който трябва да ми реши проблемите, но той ми помагаше да минавам през, цели, през целият процес. Подкрепил ме, когато започнах да ходя на терапия. Всеки ден ме е питал как се чувстваш, добре ли си, mm. напрегната ли си, ако си така, нали, нека излезем да се разходим. По някакъв начин да ме отвлече вниманието. Супер, това е ключово. Да, може би много важно с какви хора си заобиколен. Да, много е важно с какви хора са заобиколен. И ако... Това е друга тема, но ако тия хора усещат, че не те подкрепят, значи. Абсолютно. Не са твоите хора. А, а сега как подхождаш към а, храната? Ами... Може би всяко нещо в момента в живота ми е баланс. Ето, тук <HE2> съм си го татуирала. Да. И аз и на клиентите ми това казвам, не търсете перфекционизъм и максимализъм във всяко едно нещо, което правите. Има едно много известно правило 80-20. Ако 80%, 80 от времето правиш нещата, които смяташ, че трябва, смяташ, че са полезни, остави си другите 20 да направиш дори такива, които не ти се правилни. Просто не се изтощавай ментално и физически за нещо, което всъщност няма да направиш щастлив. Да. Дори това да изглеждаш перфектно, няма да направиш щастлив. <рък> да, сигурност е хубаво. И хубаво пътя натам да не си жертваш здравето. Да. Много добре. Парето 80-20 е едно от малкото смислени неща, които съм научил в УНС, е Парето. Тук често говорим за парето. А, между другото, за това правило. М, сега, като ми оказа и осъзнах, че ще пробвам да го интегрирам в собственото си хранене. Защото, както ти казах, аз пробвах един режим 6 седмици. Mm -hmm. uh, slow carb, да, се казва. Бавни въглехидрати, без тесто и без бели неща, и без захар и повече протеин. Никога, никога не съм правил никакви режими за хранене. Винаги съм ял каквото искам. Винаги съм, почти винаги съм се чувствал добре. До момента, в който не почнах да прекалявам за много голям период от време, да започна вече да се чувствам като тюлен. Da. То не е, че изглеждаш като тюлен. И то почва да има белези, т.е. по-голям по процент мазнини, което не е здравословно. Но чувството отвътре ти е такова. А, и това ми помогна. Обаче, както казваш, то почва да те измъчва mm -hmm. в един момент. Нали? Почва твърде много да те ограничава. Да разсъждавам на глас, нали, но сега това, което казваш, 80-20 при храненето е следващото нещо, което ще те ме води. Супер, това е нещо, което мен ме извади от моята дубка. Може ли да нещо малко по-конкретен пример? Например, 80% от храните, които консумираш, са без захар или без брашно? Или какво значи това точно за теб? Аз ям и захар, и брашно, и бял брашно, и ориз, и картофи, и всички неща, които прямо в да биха били заклеймени. да, Стремя се да ям истинска храна. Ако мога така да го определя, да е храна с минимална обработка, Тоест, както излизат от природа, така да го ям. Нямам правица да ям сурово месо. Да. Приготвям си го, готвя, но наблягам на подове, зеленчуци, растителна храна, доста бобови, зърнени, млечни ям също. Като основно ям ферментирали млечни, т.е. кисело мляко, сирене, но. Сиренето специално гледам да не е супер презряло, тоест тип френски сирена, саламуреното нашето сирене, по помалко малко Основно кисело мляко, моцарела, такива свежи сирена, които тя ти просто много по-лесно ги хваща и ги обработва. За, за себе си знам, че аз нямам проблем с лактозата или с глутена. Сега, ако някой от слушащите има такъв проблем, сигурно средно се съобрази с него. Би било да. тъпо да вървиш против тялото си, против проблемите, които имаш. Затова разбираме какво работи за нас. Аз лично нямам проблеми с бъжите въглехидрати. Тялото ми ги освоява страхотно, дават ми енергия за трениране, за живота. <laughs> Напротив, аз ще съм по-зле на тип кето режими, с много протеини, с много мазнини. И затова всеки трябва да си разбере кое е това нещо, което работи за тях. Знам, че много хора пък въглехидратите ги успиват и ги карат да се чувстват без енергия. Намираш да. кое работи за теб и наблягаш на това. И това си 80%. И вече ядели се сладко, ядели се десерт. Вземи си. Аз обаче наблягам на хубави десерти. Ще си купа тортичка, която не е 2 лева, която е 7 лева, но ще си я е изям с кеф и ще знам, че нищо няма да ми има утре, няма да ми се повдига, няма ми е тежко на корема. Да. И хляба по същия начин. Не, си, не си купувам нарязан хляб от 80 стотинки. Купувам То няма си... 80. Вече може би няма, да. купувам си хляб за да. 4 лева с квас. Хляб с квас ядеш. Да. Ферментирал пак. Да. И обаче този хляб няма да го изям за един-два дена. Най-често накрая даже остава едно твърдо парче, което си го правя на трохи за някакви супички и така нататък. На мен ми е трудно да разбера някои неща за мен как действат. Как да разбера? Защото слушай тялото си е един от най-честите и най- Недобри съвети, според мен. Ами да, аз не смятам, че много хора си познаят тялото, че да го слушат. <сък> как да го опознаем, според теб, това тяло? Може <сък> би медитацията помага за това нещо. Стига. Не очаквах, че ми окей. Честно. Това да се наблюдаваш без външни дразнители. И няма предвид медитация да ходиш в някаква планина в Непал, да седнеш и две седмици да не мръднеш. Сутрин, дори като си пиеш кафето, да не си изяпаш телефона или да си пуснеш телевизора да слушаш сутрешния блок, а просто да седнеш на масата и да си пиеш кафето, да не си говориш с никого. Просто да си гледаш тази чаша с кафе и да си мислиш за себе си, за деня ти, какво ти предстои, как се чувстваш днес. Mm. Повече вътрешен диалог да има. Забелязвам, че хората не сядат да си мислят. Те гледат всячески да си отвлекат вниманието с нещо външно. Стоиш на спирката, чакаш автобуса и си цъкаш на телефона. Ти дори не можеш да наблюдаш колите или хората около тебе. Или си пуснал музика. Колко хора, освен може би някакви възрастни хора, виждам в парковете, които сият просто и се Радват на въздуха, на времето, хранат гълъбите. И просто има добре, че са там в момента. Такъв тип медитация на наблюдение не е нужно да е водена медитация или да ходиш на йога. Mm -hmm. Просто наблюдение. Какви мисли ти минат? Хората не си познат кои са те, камо ли да стигнат да си усещат телата и да си слушат тялото. Ти имаш ли такава практика? При мен тази практика започна също постепенно когато почнах леко да си премествам фокуса от гимнастиката, да уча някакви вече други неща. За мен дълги години гимнастиката беше номер едно и всичко друго като движение е абсолютно ненужно и глупаво. Нали? Да, може би гимнастиката дава една страхотна основа, но със сигурност не ти дава всичко. И като завърших училище, вече започнах да уча. При мен идваше, в залата идваше едно момче, което каза бе, майка ми има йога студио, що не на йога? Казвам бе, каква е йога бе човек, това е толкова тъпо, да. толкова скучно, аз съм гимнастичка, каква е йога? А бе, лава ли ти хареса? И всъщност първата йога, която съм правила в живота си, беше вкъщи с едно YouTube видео, то YouTube е безкрайна дупка, не знаеш на какво ще попаднеш. И всъщност вието, което ми спадна, беше наистина безкрайно скучно и безполезно. Съответно ми трябваше още време да мине, да се накарам да отида на воден клас. И също не си спомня в момента какво ме е накарало, но явно съм имала някаква нужда да пробвам нещо ново. И отидох в едно софийско студио, тогава беше може би едно на от най-вървежните. Влязох при въпросната преподавателка и като изтръгнах бях, вау, така, майбол. Към леле, много имам нужда от това нещо. Окей. Okay. Беше перфектната комбинация между физическо натоварване, т.е. да не ми е на мен съвсем скучно, защото аз съм свикнала да се движа и това да е моят тип медитация. Хем накрая да има една медитативна част, в която ти да можеш да се отпуснеш и нихна да се средочиш какво се случва вътре в тялото ти и в ума ти. Има хора, за които статичната медитация, това да стоят или да водят бавни практики в йогата, не е подходяща. Те имат нужда да се изпутят, да се движат, все едно се изморят, за да може умът им да миряса и да си каже: Добре, ей, сега можем да седнем и да си мислим. Аз съм такъв човек. Да. И така? И това за ти това открива в йогата? Да, и това беше в един от точно най-тежките ми периоди с храната. И много ми помагаше. Да си мисля, точно да се опознавам. Буквално съм имала моменти, 5-минутната релаксация на края, в които все едно съм се излизала от тялото. Толкова добре съм се отпускала и съм се наслаждавала на целия процес. Сега ще ми отнеме много време да стигна до това ниво. Така ли? И ми липсва малко. Да. В момента съм си сложила за цел, че искам да се върна пак в това ниво, което бях постигна с медитацията тогава. Um... Медитацията след йога часа mm -hmm. или по време на самата йога практика? Медитацията е в края, но със сигурност тя няма да е такава без физическата да. практика преди това. Която да кажем, че отваря чакрите или прави някакви въздействащи неща или просто изморява? За мен казано на прост език, просто ти успокоява нервната система. Да. Какво си насъбрал е през деня, го... раздвижваш го раздвижваш, то излиза от теб. И ти спокоен, накрая можеш да си легнеш и си позволиш 5-10 минути да полежиш и да наблюдаеш какво се случва. Да. А, аз имах с подобен сблъсък с йогата, между другото. Не знам как попаднах за първ път на йога клас. Може би исках да променя, нещо различно беше преди 7 години някъде, поне. Да. Пак така. И аз за това ходих на йога. Накрая за тази шавасана, в която чуваш малко и аз много често ми случи че да заспя накрая почти. да. Което не знам дали е окей за медитация да заспиш накрая. Окей е, от гледна точка на това, че ти явно се чувстваш достатъчно добре, достатъчно в безопасност и достатъчно спокоен, че да си го позволиш. За мен е да. абсолютно окей. Да, защото ти накрая завиваш едно от там. Аз съм го забрал това между другото. Трябва да взема да отида някоя йога. Ти преподаваш тази йога? Да, Метод съм се фокусирала върху мубил си гимнастика, но съм и йога инструктор и. Да как спрятам, стана да йога инструктор? Не може ходи и... в Индия, май, не си Не любва. съм ходила в Индия. Какво мога да се хова в Индия? Година, година и половина, две, може би, ходих на тази въпросната практика. Беше ми уникално. Много се кефех. Уникално ми е. И. Вчена, обстоятелствата. Може би тази среда ме запозна с други хора. Отвори да. се ново студио в София и си бях привлечена на там. Вече бях видяла, че искам да се занимавам с някакъв тип преподавателска дейност, свързана с спорта. Забелязвам, че когато нещо ти е помогнало, ти искаш да го предадеш и на останалите. Факт. И да им помогнеш и на тях. И лека-полека -лека започнах да преподавам в това студио. И дойдоха двама американци йога учители. В България, М. които казаха, ще правим обучение за йога инструктори. И супер, това е <сък> моето. Ти водеше ли някакви косове тогава? По да, аз водех мобилност тогава, в времена, в които никой не знаеше какво. Коя каква година мобилност. е това? 2017. Това е ерата на мобилността. Край 2016, <сък> <сък> да. Зародиш. Време мина. И така започнах да занимавам с йога. И всъщност с много йога учители съм си оговорила, че когато станеш учител, доста твоята практика лична започва да страда. Да. И всъщност аз се чувствам най-добре, когато ходя на практики при други учители. Разбира се. Които... Учителите, които си струват за мен, се болят на едната ми ръка в София. Съответно, много рядко ходя. Ей, имам. Но имам нужда. Твоето ниво е различно, сила. Даже не, не търся да се правят салта или стойки на ръце или какво, каквото и да е в тази практика, просто енергията на човека да го усещам автентичен и да знам, че това, което говори в залата, го практикува и в живота си. Много малко, малко, малко са е такива. Да. Да. Особено. В... А бе, ти като почна йога, не те ли хейтваха йогите, защото знам, че гимнастичките ги хейтват много в йогата. О, защото са, само... та, дойде тук, мога да прави всичките стойки и мостове, пък аз хова на йога 100 години и не мога да се стоя на лактите. При мен имаше мое вътрешно противоречие. Че аз от гимнастиката в началото наистина като тях на йога исках се покажа, вижте колко много неща. Да, мога, да, ама да. Много съм добра. И всъщност казаха, бе, Александър, това е супер егоцентрично, ужасно, нарцистично. Въобще във всички разрези, нали, с йога, философията. И много се стремях да не се показвам. То, то няма как. Ти, то се вижда, че ти можеш повече неща, но да не си го правя. Вижте ме сега какво мога, да си се фукам. Да. И това някакси ме умиротвори <laughs> вътрешно. Да. Че няма нужда да се доказваш. йога няма нужда да се доказваш нищо. Да, така е. Все пак, както един любим автор, скоро прочетох Книку Казанцаки, сказа за арогантността е съпът, съпътства пътник, с пътник на младостта, нали? Да. да. Отнема малко време човек да се смири, особено с тия показатели, особено като си A-type personality и обичаш да, да, успяваш. И пък още по си бил и състезател в нещо. А, тъй, че и а, той да ходиш на йога при някой за теб е било, нали, борба с егото, предполагам. Ами, да, всъщност беше ново усещане. Нали? Това да признаеш, че някой знае нещо повече от тебе, че може да научиш нещо. Много приземяващо и е хубаво. Кратко прекъсване отново на епизода, само за да ви спомена отново, че подкастът, този епизод е спонсориран от Market Star България. Ако ти си човек, който иска да се развива в бизнес девелопмент, да развия soft skills и да гради бизнес отношения, може би работата в MarketStar ще бъде страхотна възможност за теб. MarketStar са компания, която е пазарен лидер в на световно ниво в сферата с продажби за технологични компании. Това е една страхотна възможност за хора, които не са технологични, не са програмисти, не са IT-та, да влезнат в тази индустрия, в тази сфера, като бизнес-девелопери. А, и не само. Виж, виж какви свободни позиции имат Market в момента. Има линк в този подкаст и в описанието информация. Виж в, инглин, в LinkedIn и кандидатствай. И приятно да изслушваме на подкаста. Благодаря ти. Аз успях да си променя фокуса от това да съм много добра в спорта. Исках да стана много добър преподавател. Съответно, почнах да разсъждавам в тази гледна точка и факта, че хода при други учители, всъщност да ме обогатява, не да се чувствам. Аз знам повече. Ха-ха-ха а да видя какво мога да взема от тези хора отделно. Да, страхотно звучи много, супер звучи. И какво е, след като вече м- 2017, не знам, 7 години вече се има с йога, преподав, ти преподаваш виняса, нали така? Или? Да. Като много от нещата си ги миксирам с мобилността и нещата от гимнастиката, които съм научила. Да. Просто защото съм видяла, че има смисъл, има неща в йогата, които Липсват. Да. Според мен е супер. Аз, аз не съм бил при теб на йога. Значи аз преди идвах при теб. Това съм го казал в интрото вече, но да. на мобилност идвах и на стойки съм идвал. И на мобилност доста пъти, защото беше точно до офиса, в който работих, нали? И така нататък. И съм се го мислил. Аз затова изправях онова на йога, между другото. Защото просто виждах как на много от йога хората им е липсва познание в. В анатомията, ако тяло. на да. тялото. Не всичко е духовно, брат. Боли ма кръста, кажи ми как, да, какво да направя, за да не му боли кръста. И в първият момент, който ми кажеш, спирам да Нали. Е, а Как ги съчетат? Защото има едно противоречие между спортовете, особено в това направление, което на мен ми се че почва да, да изчезва малко, но гимнастика, йога, мобилност, там, тази секта и кросфит, всички тях се бият един с друг и всеки сочи от другия. Истината пак и е по средата. За мен йога не трябва да се прави за спорта, може да се прави, но йога е повече философия. Mm -hmm. И със сигурност трябва да го комбинираш с други неща, ако търсиш добре развито телосложение, не само мускулно, но това да се движиш добре. В йога всички упражнения са бутащи. Ти се бориш с земята, с постелката, всичко е бутащо. Няма ни, нищо дърпащо там. Вярно. Същност. Да. И може да си комбинира страхотно с гимнастика, с мобилност, с кросфит дори. Супер. Дори с обикновен фитнес. Той, да. Ако говорим чисто за физическата част. Вече самата философия, според мен, може да си я приложиш във всяко надвижение, което правиш. Това да си гледаш просто ръката как се движи, защо аджба се движи, кои мускули работят за да го направят възможно, В всички тренировки може да ти е полезно. И за мен е много полезно това нещо в всяко надвижение, което правя. Мисля, mm -hmm. че много по-бързо научавам упражнения не само защото имам двигата на култура, а заради този mindfulness, не мога да намеря българската дума, тази осъзнатост, yeah. която влагаш в движението осъзнато движение. Да, то това е малко пак като слушай тялото си. Да. Пак на много малко хора могат да го обясня и те да го разберат и да го усетят. Но да. знам, че когато срещна един човек, който го е осъзнал и го е направил, се разбираме само с поглед. Осъзнато движение с Алекс Маслева е супер за въркшоп. Спорът. Нали? Да, направи го. Добре. Тествай го, ще има записани. Според мен. И Uh, да, в смисъл да не философстваме много за, за йога и. Uh, мисля, че добре ги обясни нещата и твоята философия всъщност до голяма степен и аз се виждам, ти правиш ли някакви силови тренировки? Да, аз в момента може би ако кажа колко малко тренирам хората. Кажи, кажи на хората, си кажат... аз съм убеден, <същ> че много хора, които идват на сме, че тренираш поне пет пъти в седми. Абсолютно, аз в момента тренирам не е повече от три пъти, максимум четири. Да, със сигурност съм по-активна в ежедневието си от другите хора, най-малкото защото преподавам. Но аз не правя цяла тренировка, когато бъде клас, аз по-скоро маркирам и показвам някакви неща. Просто защото вече знам кога тялото ми е изтощено и кога хормоните на стреса ми изкачат до небето и се стрема на всяка цена никога да не стигам повече до там. Винаги ще предпочита почивката, добрия сън, пред това да ходя да се размажа в залата. И тази промяна ми направи тялото супер. Чакай малко сега. Тук е това нещо, току-що каза, че едва ли не си променила целият персоналите тип. Абсолютно. <laughs> това е, първо, много трудно, второ, възможно ли е? Mm, да. Ще излъжа, ако кажа, че това нервното, неспиращо човече да. е изчезнал от мен, има си го. То си ми е надскрайно, с дете си ми напомня къде не трябва да се връщам. Да. Но, спомняйки си как съм се чувствала тогава и колко ми е било зле и колко по-добре и колко повече енергия има сега, това ми е мотивацията да не се връщам там. Да. Да не говорим, че съм жена, искам един ден да имам и деца и тялото ми да е склонно с това нещо да се справи. Стреса за една жена е пагубен. Какъвто да. и да е той. Дали ще е от тренировки, дали ще е емоционален стрес. Или такъв деца ми си го налагаме. Това е вътрешната невротичност. Трябва да си избягва. Как се усещаш? Как усещаш на колко високо са ти хормоните на стреса? Ти имаш при кортизол, какво да, ще Кортизол, адреналин, дори ако да. искаш. Просто усещам, че започвам да изпадам в едно такова състояние, постоянно да правя нещо. Mm -hmm. Че не мога да си седна. Хиперактивност. Хиперактивност, но токсична хиперактивност. Вкъщи ако съм, няма да седна, си пусна един филм, да си пия едно кафе ще чистят ще чистя къща, ще ходя и ще досаждам на приятеля ми и той да чисти, и той да прави нещо. Mm. а да излезем, да се разхождаме. Да се прави нещо. Да. Няма го спирането, няма го баланса. Усещам се, че не спя толкова добре. Усещам, че не мога да се фокусирам. Не мога да седна и да правя на нещо по-дълго от 20 минути. Да. Това е моят показател, че нещо съм прекалила. Ама, защото понеже ти го спомена това във, във връзка с а, воденето на тренировки, искаш да кажеш, че ако си изморена и водиш тренировка, ако тренираш още, това ще, допълнително ще стресира. Абсолютно. Правилно те разбира? Да, абсолютно. Ако се усещам изморена, дори ментално, ако не съм окей днес да се чувствам спокойна, да ми е готино, да си стана с кеф, няма да тренирам. А, ако, а не ти ли помага понякога Тренирането на менталното отпускане, това пак е малко е клише, нали, но... Може би, да, но да е някакво тип движение ресторативно. Okay. Да не ходя да се размажа в залата. Преди съм го правила и съм си мислила, че ми помага, да. Открила съм с времето, че по-скоро още повече се стресирам, още повече ме дига, аз искам да се успокоя. А то а те пушва. То ме пушва още повече, да. Mm. В момента, за да си направя една много силна силова тренировка, искам да съм супер ментално И физически да се чувствам отпочинала. И всъщност доста рядко правя такива тренировки в момента. Повече са доста чил. Дай е пример за една твоя силова тренировка, една доста чил тренировка, да, да видим какво значи. Когато тренирам 3-4 пъти максимум седмицата, Две треновките са ми силови. Една за горна част, една за долна. Другите две са комбинация от мобилност, стойки на ръце. В момента да се фокусирам върху лека атлетика и тича. Не обичам да правя Интересно. Бегови упражнения за експлозивност. И всъщност тези силовите ми тренировки са под въпрос. Те са когато се чувствам окей. И с комбинация от дигане на леки тежести, свободни тежести, упражнение за мобилност, но с тежести. Упражнение за експлозивност, скокове, клекове. И много упражнения за собствено тегло, които просто си изтощавам мускула до край. Дали mm -hmm. ще са скок долу до горе, колкото мога повече на макс. Такъв тип. За горна част е абсолютно същото. Гледам да ви са повече по дадем да имам точно тези дърпащи упражнения, за които говорихме. Да се набирам, да дърпам ластици, упражнения тип гребане пак с леки тежести работя. Моето тяло просто е такова, че много лесно качва мускулна маса. Mm -hmm. И ако прекаля, започва да ми тежи за стойките и за другите неща, които правя. И съм си намерила къде ми е баланса и усещам кога съм прекалила с едното или с другото. Да. Общо, зато е една постоянна борба между гъвкавост и умбилност и сила. Те двете много си пречат. Когато правиш повече сила, губиш малко гъвкавост и умбилност. И обратното, като се гъвкавяш, повече, губиш малко сила. И трябва винаги да търсиш баланса между двете. Добре. А по-леките тренировки какво включват? По-леките включват разтягане, активно разтягане с движение. Да. Малко йога, малко стойки на ръце. И са около 30-40 минути. Не повече. Ако нямам никакво време, Искам за 20 или 30 минути да направя някаква тренировка. Много често това го правя, когато пътувам. Нямам зала, нямам оборудване. Си правя нещо тип хит тренировка с тегло. Да. В което ти трябва просто един квадратен метър пространство. Да, на интервали. Да. Пускаш в тук. Даже Сегурно. си пускам само хронометъра <laughs> и каквото упражнение ми дойде на къ... Директно си импровизираш. Да. Или си измисляш 3-4 първо. Както да Имаш ли си голто упражнение? Имаш ли си... Мисля, че всеки човек, който обича да тренира, има няколко неща, които обича да ги прави, винаги ще предпочита да ги прави. Mm, като човек, който занимава с това, винаги ще предпочита основните упражнения. Не нещо супер засукано, не нещо уникално, което го прави, че е по хора. Back to the basics, както с повече неща в живота. Клекове, напади, повдигане на краката на лос, набирания, лицеви опори, Супер, достатъчно. И ще друго не ти трябва. Да. Тоест, комбинираш собствено тегло с малко тежест по да. И, да. и ластици. Да. Резистанс. Кажи за жените, които искат да тренират малко горна част. Какво да правят? Защото, мъжи... както си говорихме, жените не обичат да тренират горна част, мъжете долна. Да. Смислят, че станат много нацепени? Общо взето, Или... да, жените мислят, че станат Или... много здрави. Или това, или другото е, че нямат никаква сила и ще им се щупат ръцете. Да, абсолютно, те двете неща според мен са свързани. Не знам как много жени и двете си ги мислят едновременно. Да. А, да ги успокоя, много трудно се става здрав. Ако се ставаше <laughs> толкова лесно, всички щяхме да сме ходещи бодибилдери. Да. Един бодибилдер качва грамове мускулна маса за цели стероочен период. Жена, която не тренира по принцип. Трудно също ще качи много мускула на маса, че да заприлича на мъж, както много жени се притесняват. Естествено, всеки си има различни представа какво е много здрав. Да. Според мен, ако тренираш с малки тежести и правиш нормалните функционални упражнения, няма как да заприличаш на Рони Колман изведнъж. Да, същност. И трябва ти и треньор. Може би ако тренираш сам, не си спортист, не ти е това, не ти е минало така детството, е нормално да се притесняваш. какво ще стане. То е страх от непознатото, както със всяко нещо. За мен едно хармонично тяло трябва да е развито напълно. Не може да тренираш половината си тяло и да очакваш, че ще се чувстваш добре и няма да те боли кръст или врат или ръката няма да ти се схваща, като седиш цял ден на мишката. Да. Пак търсим някакъв баланс в ежедневието, както и с мъжете това, което си говорихме с теб, според мъжете не тренират крака, просто защото е прето, че трябва да имаш голям бицепс и голям гръб. Да. <laughs> и това е, което се награждава в мъжката култура, като си видят, ей, брат, страхотна ръка, да. <laughs> страхотна вицарка, никой не ти казва, абе, страхотен скок правиш или жесток клек, освен хора, които специално се занимават с това. Да, да, в по не, не задълбочените да. култури. Да. А, докато не разберат мъжете, че приложените се кефат на здрави бедра. Примерно. Абсолютно. Много е смешно, когато бедрото на гаджето ти е по-голямо от твоето, а ти си мъж. Таки. Да, да, да. Не знам. Друго си е да видиш едно хармонично тяло. Харкаца ти половината тяло ти, ако не ги тренираш и тях. Да, това е признак на ниска физическа култура, да, ако си, не се тренираш. Дом. Кажи едно упражнение за горна част, а, за сила което жените си мислят, че не трябва да правят, а всъщност могат да правят. Прео, мисля, че повечето жени ги е страх супер много от набирания. Абсолютно ги е страх и от набирания, и дори от лицеви опори. Хайде да кажем, че лицевата опора е малко по-достъпна. Доста по-достъпна. Но да, набирането според мен се свързва с някаква мъжка енергия, мъжка култура. Да. Че това е мъжко упражнение че то е много трудно, много е страшно. Да, веднага ще, или ще се щупат ръцете, или ще станеш много здрава. Да, или ще е много голям. А всъщност ти си дигаш твоето тегло. Собствено ти тегло. И другото е, че за да правиш набирания, не е нужно да можеш да правиш набирания, нали? Абсолютно. За всяко упражнение <laughs> е така. Може да почнеш да висиш. С хенстен да го има същия казус. Има толкова вече техники и толкова видове ластици, които ти помагат да започнеш от нулата. Дори да нямаш сила да си дигнеш ръката или да дръпнеш дори малко, има достатъчно подготвителни упражнения за това. Трябва да, да минем на хендстенд тогава направо. Доколкото знам, ще пускаш курс някакъв за хендстенд. Искаш да го обявиш тук или? Е да, с тебе <laughs> записахме програма за хендстенд която е за напълно начинащи и е проект, който доста време искам да направя. Видата ще са обяснителни, с много трикчета и упражнения, които всъщност правят стойката доста достъпна за всеки. Не трябва да можеш хенстенд за този курс, даже е препоръчително. Много хора, даже които се занимавали и заучат неща грешно, има много по-трудно да се отучат от тях, отколкото просто започнеш с новата. И е, мисля, че го пускам в момент, в който хендстенда става все по-популярен. Хората виждат, че е яко не само за снимки, всъщност ти дава една страхотна на мобилност и сила в горната част. Регулира ти вестибуларния апарат. Просто е забавно. Забавно е след като си прекарал месеци наред някакво плато и не си успявал да задържиш прямо повече от 2 секунди и първите ти 5 или 10 секунди на стойка са жестоки, страхотно изживяване. Да. Но след първите 5 секунди на стойка идва най-голямото плато от моя опит поне. Се оттам е направо... Там си прекарваше на известно време. Половината ти живота. Според мен повече хора просто спират там. И други успяват да напреднат малко, но пак спират и се връщат. Нали? Вече всеки си решава. Но това да. е най-тегавото. Ам... Какво според те бъркат повечето хора, когато влезнат в този етап? на 5 секунди на късмет? Ами, тук идва вече въпрос на търпение и да си дадеш сметка, готов ли си да продължаваш да се бориш, да продължаваш да работиш или ти свършва търпението и ти се занимава повече. Да. Общо взето е въпрос на това и много е индивидуално. Аз не мога да кажа за два дена, за пет дена, ти ще си от тук до там. Много зависи колко влагаш, какъв ти е бекграундът като тренираш и като майндсет. Всъщност, колко искаш да го направиш, защото всяко нещо си има някаква цена. Да. И това е типа, ако крайната ти цел е да стоиш на една ръка, да кажем. Трябва да си наясно, че за това стоят безброй много ежедневни практики по Хенстент. Часове наред да тренираш само силата ти на едната ръка. Ма часове и години наред да ги влагаш, за да стане изведнъж и да си кажеш ето го. И просто трябва да си да дадеш сметка, искаш ли го или не. Uh -huh. Това е. Много хора не си дадат сметка какво ще им коства. Мисля си, че то ще е много по-бързо. То е много по-кратък. И просто отказват. Но и за много хора 5 секунди са напълно достатъчни. И са супер файни. И си остат там. Да, защото 5 секунди знаеш колко снимки са. <laughs> Абсолютно. <laughs.> Има мол на всякъде да снимаш. с 5 секунди. Въпросът е, че трудното е тия 5 секунди да не са ти. 20, да, след 20 опита на късмета да. да. Пак е въпрос на опити. Задържава се това. Няма някаква друга магическо хапче, което сигурно някой чака да му каже. Е, това упражнение, правиш го два пъти и то остава. Постоянен е, процес, пъти, процес е. Аз занимавам години наред с това нещо. И всъщност, и аз можех да стоя 5-10 секунди по случайност. Дълги години, дори докато се състезавах. И един път просто искал, че глезе на доста жестоко и нямаше какво друго да правя в залата, освен да правя стойки на ръце. А, ти да и това, две-три седмици съм правила само стойки. Всеки ден, по един, по два часа, и той изведнъж почна да става. Просто защото е много фокусиран ефорт, специално върху това нещо. В днешно време тренираме един милион неща. Mm. Дори хората, които тренират целенасочено, пак се опитваш да комбинираш много раути. Ако правиш хенстен, то е една десета от тренировъчния ти режим. Съответно, ако искаш да прогресираш там, трябва да го направиш по-приоритетно. Да, така е. Просто как трябва да решиш. Какво Просто е трябва да решиш какво искаш. Да. Т така. Това е трудно с хората, които. Също мисля, че много от хората, които тръгват да учат стойката, също са амбициозни и да искат и много други неща да направят. Да, абсолютно като да качат мускулна маса в същото време, да се изцепят, да болкнат, да кътнат, да, да пратиш шпагати. Да, това са две много големи цели, които ти изискват и двете много енергия и много усилие. И ще е сложно да ги постигнеш едновременно. Да. Трябва да си приоритизираш кой искаш в момента. Или, ако си наясен, че няма стане бързо, просто да си движиш бавно и да се наслаждаш повече на процеса. И ти в твоя курс систематизирала един подход, който ти самата имаш. Да, това са упражнения и трикчета, които Хем са помогнали на мен да се науча, Хем, аз като преподавател съм видяла, как да ги обясня на хората, че те да го разберат да могат да го приложат, защото много често един тренер ти казва, е, това е правилото но те може да ти отнемат месеци, дори години, ти да успееш да го асимилираш и да го приложиш. Ти разбираш теоретично какво значи, но на практика Абсолютно. много време ти трябва да го разбереш. Да. И съм се опитала по най-краткия път да обясня какво трябва на един начинаещ да стигне до тези 5 секунди. Вече стигнеш ли ги? Според мен си минал нивото на начинаещ и минаваш в следващото. Да. Където <съща> ставаш е по-забавно. Тук искам една конкретика малко за, за стойките два въпроса. Има два съвета, които ми се струват супер а, надценени от хората, а, които също ги дават без да знаят понякога какво знаят. Иск, искам твоето тълкуване. Едното е бутай от раменете. Другото, което е абсолютно безсмислено е изпъни се шпица. Искам да кажеш ти какво мислиш. Може аз да греша. Аз като беше гимнастичка, на която е била на на година, ред да си изпънеш шпица да. и наистина не съм разбирала тогава, че за какво ти е това. Оказва се, че не е само за красота. Да. Наистина един опънат шпиц ти дава много по-добър усет на кръка. Някакси не може да си изпънеш шпица, да не си стегнеш кръка. Той ще се стегне. Окей. Okay. Да, така. това е идеята. Okay, so... И едни стегнати крака в Хенстент, много помагат с баланса, защото знаеш къде са. Когато си ги стегнати, ти ги усещаш. Когато са отпуснати, ти нямаш представа къде са, всъщност, в пространството, и много често те са виновниците да губиш баланса. А това сбутането от рамената, няма да се налага да го повтаряш на хората, ако те всъщност тренират правилно, правят хубав правилен планк, имат усещане в трапеца, в рамената си, какво аджеба е да бутнеш с тях. Да. Ти вини, когато имаш полза с ръцете на земята, ти ще буташ, без някой да ти го казва. Съответно, това става въпрос на един пропуснат тренировачен процес, който се опитват треньорите да го наваксат, когато те учат на стойка на ръце. М -м -м. Обаче, Та работа с планка, понеже аз ходя по някои на лостове често, mm -hmm. в парковете има един феномен, който тия ти, тиновете деца са супер залебени на стрит въркаут, някои от тях държат стойка супер много, обаче с може не знам дали има дефицити някакви. Това е много mm -hmm. полярно с дефицитите, но много от тия пичове държат стойка по 30 секунди, една минута всеки път никога не са в... А... Не са прави. Никога не са прави. body position. Или... Какво? Някои са на банан, други са в малко по свалени рамене, се да. едно ще правят хендстенд Някои могат да правят хендстенд а Нали, други правят такива планчове и работи, глупости. И все пак държат, нали, какво? Абсолютно, ако на тях им върши работа, супер. Да. Ако искат да прогресират обаче от там, също трябва да се върнат 10 стъпки назад и да работят на мобилността си. Най-често въпрос на мобилност в рамената това е проблем с извитото тяло или с големия гъл в рамената, където да. все едно изглежда, че ще направиш лицева опора. Което всъщност изисква повече сила. Не? Абсолютно. Те всъщност правят стойка на сила. Mm -hmm. И ако успеят да си отворят рамената, <laughs> да бутат от рамената <laughs> и да си стегнат корема и тази да си прибере и намерят правата позиция, не само, че е по-красиво, но всъщност много по-лесно. М -м. Много по-малко усилие влагаш, не сещаш, че ще ти изкочат очите, както много хора, които започват да правят стойка, усещат. Защото вече ти работят правилните мускули, не компенсират само една група мускули и цялото натоварване. Си много по-изтеглен, много по-леко -по -по е, по-приятно е. Но това става въпрос за пропуснати основни упражнения. Да. До момента, в който стигнеш да ти е леко на стойка, минава доста време. Минава със сигурност. Да. Аъм... И другото е, че може би нали, някой пък влизаш в някакъв такъв тип позиции, може да нямаш дефицит и да имаш достатъчно мобилност, ама пък нали, краката ти тежат на някъде, компенсираш да, рамене и някакви техника. Това, Ти трябва някой да те види отстрани и да ти каже един супер лек една лека редакция да те сложи в правната позиция. Много хора аз, идват при мен, които всъщност могат перфектна стойка, просто не знаят как. тялото им я може, да. Те просто не са били насочени как да я направят. И с две-три леки, леки корекции успяват. И да, ама две-три леки корекции от твоя страна после много работа от тях да ги осъзнаят, може би. Абсолютно. Защото да го осъзнаеш, докато се надолу с главата е много тегаво. Така е. Света се обръща буквално. Света се обръща... <laughs> да. Събраш да дишаш, много неща стават. Добре, това беше интересно за мен и може би хората, които са задълбали малко повече mm -hmm. в тази стойка. Сега аз не знам този подкаст дали ще изпревари курса или няма да го изпревари, но хората, които имат интерес в стойката, ще следят, ще видят за какво става въпрос. Социал okay. медия. Чака сега тук да, да кажем и за... Защото тръгнахме за правилна стойка, мобилност, дефицити, работи. Сега аз мисля, че мобилността като дума малко се изтърка. Даже мисля, че и мина пика. Ти какво мислиш? Ти преподаваш мобилност. Все още идват хора на мобилност, които си мислят, че това е рехабилитация или стречинг. Ами... То е, но и много повече от това. Даже аз за ден днешен мисля, че думата мобилност не е правилна за тренировките, да, кажи, които а, се водат кажи, искам твоето... от хора, които водят мобилност. Това прочет да чуя. За мен мобилността е умението на тялото ти да се движи така както е предназначено. Тоест ние се раждаме с един скилсет от движения, от а, сила, която имаме, която просто губим с времето. Независимо дали тренираме или не. И всъщност мобилността се бори да те върне Mm. в това състояние. Ставите ни имат определено бел движение и с годините, дали защото тренираме много или защото изобщо не тренираме, той започва да намалява. Да. И всъщност има много упражнения, които хем те разтягат, хем те правят по-силен. И това е амбилността. Тя е нещо средно между гъвкавост и сила. Работи малките мускулите, които не си ползваме. Това са тези досадни упражнения, дете всеки знае, че трябва да ги прави и никога не ги прави в тренировките си, защото е по зед да става здрав или по гъвкав или да прави хенстент. Да. Но това е основата. Това са тухличките на първото ниво. За да можеш ти да си правиш тренировките, които обичаш, да караш ски, водни ски, без да те болят ставите. Неща. Без да те болят неща, да. Нещата, да. Това е идеята, да не те болят неща. Да то ако ги претовариш, ще болят, нали, агес. И да се научиш, кога си претоварил. И къде е тази граница? Защото някои упражнения наистина са малко рехабилитация. Стил и гледам, че и физиотерапевтите нали, ги правят. Да, но те, то ги, те ги дават да. с да. цел. Те се тази цел да са А други обаче, прямо специално в твоите класове, а, според мен, понеже съм бил, някои са си бая тегави, а те други са си той е интерес, че някои упражнения са много тегави, защото ти куца нещо и ти можеш да си много здрав, ама. Да, Там, аз. Това се в... опитвам да комбинирам упражнения, които за всички са окей, okay, за никой няма да го наранят или нещо да, по някакъв начин да го ощетят. И всеки, независимо от нивото си, ще стигне до някъде. И вече, ако иска да развива, да се развива, ще продължава да си работи, докато това упражнение стане възможно. Тоест, .е. аз намирам. Такива упражнения, които всички могат да правят и могат просто да си скалират натоварването спрямо в себе си. И някои са много шантави упражнения, като никъде да няма да ги направиш. Да. И това е идеята нещо, което да ти даде една нова информация на мозъка, че може да се движи и по този начин. М -м. Това е както малките деца постоянно скачат, тичат, въртят се, висят, мозъка им ги стимулира да ги правят тези неща, им ги да. награждава. То... Идеята е това нещо да го приложим, като сме възрастни. Примера с малките деца е. Да, малките деца са истината. Да. В момента те са разбрали смисъла на ли? живота. Не ги ли малко такова въздигаме в култбе? Клякат перфектно, тяга правят перфектно. Не знам. Уникални са. Наистина, не знам кога е момента, в който губим <laughs> това нещо. И вече сме супер цинични, супер гоцентрични. Малките hmm. деца някъде 5, 4, 5. За мен там е истината. И си супер щастливи. И са щастливи от факта, просто, че са тук сега. Нищо друго. Да, философски погледнато, да, така е. Е, освен ако не пишат за и някой играчка. И правят перфектен клек, нали? Абсолютно перфектен клек. Дигат си Та... ръката до ухото. Да. Ухотел... да. <laughs> Без проблем. Да, пипат се отзад, нали? <laughs> да. Глезените им също могат да легнат и да станат. Окей, някои вече, освен ако не са твърде, затластели вече на 4 години. Да, това е вече това бъдат, е друга това тема. тема. <laughs> има една друга тема, мисля, че казахме доста неща, дори в да дълбочина и в детайл, но има една друга тема, много интересна за креативен живот подкаста. И тя е за хората, които чупят, чупят 9 to 5 и правят своя собствена различна кариера и ти си такъв пример сега с преподаването и всички неща. Ти си имала кариера в продажби и маркетинг. Да. Правилно ли разбирам? Да. Ти всъщност какво си завършила като. Аз съм маркетолог по образование. Маркетинг и... Повече от 10 години съм учила економика. Да. И си работила това. И съм работила, и да. И спря и по до почна да преподаваш. Да, всъщност, също докато работех, комбинирах с тренировките лека по лека. И дойде един момент, в който всъщност осъзнах, че аз работя за сбъдването на нечия чужда мечта. Не че не съм се чувства добре на работното си място, била съм добра и в работата, която върша, но този факт и факта, че сега примерно едва на обяд, аз не мога да изляза в парка и да седна да чета книжка, аз съм вързана на работното mm -hmm. място. Е, тази свобода ми липсваше. За мен никога финансовата свобода не е била номер едно приоритет, а това аз да мога да избирам как, как ще ми мина ежедневието. Това да, да, се събудя, когато да се събудя без аларма. Това да изляза в парка на обяд. Защото имам нужда от това. Имам нужда от чист въздух. Е, тази свобода ми е винаги била приоритет. И всъщност, малко преди COVID, реших, че ще се занимавам само с тренировките. Като нямах представа, че COVID ще дойде. То това е Бяха, беше една доста тегава година, година и половина. Но всъщност за много хора, които правяха подобни неща, това беше катализатор или ще спрат да се занимават с собствените си проекти или ще го развият много. И всъщност аз тогава започнах да развивам персоналните тренировки, намерих си доста клиенти постепенно covid отмина, хората се завърнаха и по залите. И не съм си представила, че ще правя това нещо толкова години вече. Аз вече 6 година съм треньор. И всъщност почва да си береш плодовете след най-тегавите времена. Не ли? Да. Много хора, които сега стават инструктори, работили с някои месеца, казват, аз нямам хора, никой не идва. Хората не знаят кой си още. Ти не си инструктора, който ще си след 5 години. И просто отнема време. Със сигурност много се наслаждавам на работата ми. Знам, че може много да се развие. И нямам някаква крайна цел в това. Просто от свободата да си разполагам с ежедневието е това, което мотивира да продължавам. Както и факта, че помагам на хората. Виждам директен фидбек от работа си. Нещо, което в една корпорация няма как да го видиш. Ти ходиш на работа, месеци наред. Може би ти казват, да, този имейл ще реши <сълът> е този конкретен проблем, но ти не усещаш истинско удовлетворение от това. Много зависи каква работа имаш, разбира се. Много зависи. Да. Няколко ключови неща. Ти по-рано каза в а, подкаста. Чакай, какво беше казал? За кое? А, като виж, че нещо ти помогне много на теб, искаш то да, да почнеш да, да помагаш с него и на другите аз затова до някакъв степен правя този подкаст. Нали? Не ме им промениха живота подкаст. ето, правя подкаст. Yeah. Не знам. Ти си почнала с тренировките и с преподаването. Нали? А, как стана обаче шифта? Направи ли някакъв период, в който си парт-тайм? Много хора взимат 4-часова позиция за, за да водят тренировките или ти директно след като набра някаква популярност и вече имаше няколко достатъчно групи, изведнъж спря с работата? Как подходи? Със сигурност имах, мога да на нарека, някакъв гръб. Бях си събрал достатъчно финанси да си позволя, дори сега да стоя без никаква работа. Няколко месеца ще съм супер, да има никакъв проблем. И със сигурност стана много постепенно. Бях сравнително вече популярен инструктор. Идваха хора на касовете ми. Знаех, че с няколко поста в Инстаграм ще са индивидуални клиенти. Буквално не е било ей, сега напускам работа и почвам от да бъдат тренировки. Да. Може би е по-разумният начин това. Да видиш, да тестваш, водех тренировки след работа дълго време, да видя дали въобще на мен ще ми хареса. Много хора им звучи жестоко. Ей, сега напускам корпоративната сирата, отивам в Индия, ставам йога инструктор и като се върна, съм вече милионер и ще хода и ще вода три пъти в седмицата йога и това е. За жалост, не е точно така. Пак търсим средата и баланса. Да, т.е. ти това, което направя, вече опита да вижда, че преподаването ти харесва. Да. Спести някакви пари, които да се издържаш и време, докато. Почне да се намира да. повече клиенти. И това ти помогна да продължиш. И отделно, абсолютно. явно, COVID е... Те... Между другото, по време на COVID видях, че дори с много по-малко пари човек оцелява. Да, особено като затворени заведения. Абсолютно. <laughs> и всъщност това ми даде още едно самочувствие, че каквото и да стане, че ще се изправиш. Много хора, дори които са много напред в кариерата им, ги е страх дори един месец да останат без работа. Все едно да. света ще се срине. Да, така Забушно е. не е толкова страшно. Бих казал, че да се заделиш някакви пари е много важно нещо. Със сигурност, по-разумния начин. Е. Понялга е а, пък и аз, на мен ми се наложи малко да скоча без да съм заделил парите. Обръхаха ми се да. плановете. Не издържах, така да кажа. Да, това вече. Трябваше да по изчак. принуда. Имах клиенти, но исках да изчакам още няколко месеца за да ги заделя и да... Не стана. Да. И буквално напуснах без пари, с последната заплата и това е. И обаче толкова много имах огромен стимул да се намеря клиент. Да, това е другото. или то е, а, как се казваше, е right or die ситуация. Нали? Или го правиш, или си чао. Е, чао, ще намериш някаква друга работа. Нали? А, в... а ли си някога, че може да се върнеш пак в... А... Да, между другото, даже в момента си го мисля от гледна точка, не че умирам от желание да стоя 8 часа на хекс бюро и да изпълнявам някакви задачи. По-скоро вече, ако се върна в такава работа, ще за ноу-хау да видя какво се случва с големия бизнес в момента, защото аз от 3 години не се занимавам с това и всичко с нещата са се променили, особено след COVID. И да видя, да поработя известно време. Ако каквото взема там, би го приложила в разширяне на моя бизнес след време. Окей, okay, да, със сигурност. Да. А и каквото и да си говорим, корпоративната работа ти носи една сигурност. Ако еш е финансова само, че всеки месец ти ще си взимаш хикс пари, да. каквото ти да стане. Което ти знаеш, когато работиш сам себе си, трудно стигаш до този момент. Да знаеш, всеки месец те пари гарантирани. Те никога не са. Абсолютно. Всъщност, колкото и да се развият в бизнеса. Общото, тази свобода я търгуваш за сигурност. Да. Това е. Трябва да прецениш, което е по-важно. Да, и няма нищо лошо в различни периоди да имаш различни периоди. Съгласна съм. Аз С... не, не искам хора, които са се отделили от корпоративната сега и са започнали нещо ново да правят, да си мислят, че корпорацията е нещо зло, нещо ужасно. Никак. изобщо толкова неща можеш да научиш от а, такова място. И ако сега в този период се изкушаваш или имаш нужда да се върнеш, върни се. Това не е едно време, когато намираш си една работа и работиш 50 години. Точно. Спокойно можеш след 2 години, след 3 години ти да си съвсем различно да си сменил индустрията, Може попрището, можеш и друг човек, абсолютно. Просто хората трябва да не се страхуват и да пробват. Да, ама с годините става се е по-страшно и по-трудно всъщност. Явно. Да, такъв. Особено ако не си го правил като млад. Да, особено ако не си го правил като млад. А, и, и другото е, че на мен скоро ми се случи, скоро при няколко месеца бях на интервю. Случайно стана. То не е много случайно, защото аз исках да, а, да направя cold calling на една компания, да. но видях много интересна позиция. А, викаме, че от, ако при 5 години бях на подобна позиция, може би нямаше пък да... Не знам, как ще да е. Препоръчаха ме, защото да. имах позната компанията. Те, хората не ме взеха. Ама и аз не исках след интервюто. Просто осъзнах, че чакай малко да видя сега аз, защо бърнаутнах. Какво mm -hmm. <laughs> стана? Защо се озовах тук? Защо се опитвам да ги изложа тия хора? И защо, нали, ще... ай, като си, като си 5 години собствен бизнес, всеки те гледа малко и така, бе, ти... Що? Да, всъщност има очиви с една да голяма дупка от някои години, които в момента не знам дали мога да се върна на същата длъжност. На същата не знам ти, ти всъщност каква последна длъжност вземаш. Аз съм бил бизнес-девелопър. На, на бизнес-девелопър може. Според мен, <сък> <сък> имам предвид, че гейто да, казва, кариерното гору ще ти каже, но защото да си бизнес девелопър е много комплексно за мен, ам, и всъщност ти 3-4 години, колко каза, че станаха да. вече, девелопваш твоя бизнес, защото то може да ти да, да преподаваш в различни Абсолютно. студия или каквото, но индивидуална практика, фриленс, фриленс е малък бизнес. И така че си е супер за бизнес девелопмент, всъщност е супер е. Но мотивацията вече е тотално друга. Според мен човек, особено когато ти е първа работа, когато ходи на интервю за работа, не трябва да отива там с идеята някакси да ги излъжиш да те вземат. Ти отиваш там за нещо, което ти да вземеш. Дали ще е ноу-хау, дали ще е пари, каквото и да е. Тоест, човек аз като ходя на интервю на работа, искам да видя тази компания, която ще ми яде на мен. Трябва да имаш това чувство вътрешно, че ти си ценен. И като отидеш на интервю, да знаеш, че ти всъщност те трябва да те спечелят по някакъв начин. А, да. И, много, и съвсем вече ти се променя възприятието, ти отиваш там, не се притесняваш, не си се едно на изпит. От, Ама, ти не си. Знаеш ли, това е интервю, за което ти казах, това ме отблъсна най-много от цялата работа. Те се държави така. Те ме третираха с едно на изпит и ме изпитват на буквално на учебник, на някакъв материал на учебник. Аз викам капелета, вие за тази работа, дето ми искате, то, е, то беше community management, такова. Какви са тия глупости? Някакви термини, които те са измислени от... в маркетинга, може да се измисляш термини за естествено. всичко и във всичко. И, и това, което ти казваш, страхотно, защото този подкаст най-вероятно е спонсориран нали, от Market които търсят бизнес девелопъри. Всъщност е наистина, ако виждаш, че не получаваш развитие, особено за млад човек, ама и не само за млад. Ако не се грижат за теб да те подобрят, um, защото е много скъпо да си найемеш служител. и. Да, и аз не разбирам работодателите, които търсят такъв тип хора, които да си мълчат, да си вършат Работата. Но кой търси такъв тип хора? Не знам. Много хора. Особено в България, още има такъв тип постарели мисления. И аз не знам, служителите на тези места са някакви много потиснати хора. Да. Без мнение. Да. И не мисля, че една такава компания може да бъде велика компания. Не може. Ам, всъщност, място, на което последно бях, аз дори не съм го споменавал, то трябваше. Аз го третирам като фреленски практика контрактор, защото изкарах месец и половина там. С едно взех с хонорара. Да. Буквално свърших един конкретен проект и се махнах точно заради това. Надявам се да не слушат, но просто а, трябваше да, да, мълчиш и да... Но това съм много малко и може би аз си мисля, че съм малко, защото съм винаги попадал на готини хора, иновативни, които са повлияни от а, европейски практики. Да, за щастие има развитие в това. Никога да, имам... не съм имала така работа, слава Богу. Никога не съм била на такова място. Да. Аз съм имала такива клиенти, обаче, uh -huh. които така третират служителите си, примерно. А, те много често са някакви тарикати, направили много пари на между 40 и 50 мъже, егоцентрици. Да. Това е. Там трябва да му галеш егото. Оставя го да си мисли, че той е режисьора. Да. Супер беше доволен, но повече не работихме заедно. Не сигурно и няма да работи. Но какво да правиш? Различни а, тактики. Да, а... трябва си Да. Ами, супер да е малко вече към края на подкаста. почнахме да се отвличаме в штуртуи. В момента, доколкото разбирам, ти се фокусирала над индивидуалните тренировки. Да, и тази програма, която заснех за Хенстенда, смятам в бъдеще да още няколко, свързани с мобилна с йога. Да. Някакви неща, които човек може просто да си ги прави вкъщи или когато е в за край или за начало на неговата тренировка. Да. И, и водиш по-малко групи вече. Да. Основно индивидуално, просто прогрес там на хората е много по-различен. Разбира се. Много по-мотивиращо е индивидуалното отношение и се запознавам с страхотни хора. По-смешното е, че привли... аз работя с жени основно. И прилича много жени, които са като мен преди. Mm. Много правят 600 неща наведнъж. Много активни искат да се намах за всяко едно отношение. И някакси, все едно идват при мен да ги успокоя. На тренировките. Да, не знам дали това не звучи егоцентрично, но аз така го усещам. И се опитвам моите си неща, които съм видяла в живота, да ви обяснявам. Ма не егоцентрично. Аз мога да кажа, че на мен се случи същото с а моя персонален треньор, защото проблема беше, че аз исках да тренираме повече. Да. И също съзнах, че не е нужно, за да постигам достатъчно да. и малко да се успокоя. А до някъде успях, до някъде не, но това е страхотно, че м м хора като теб. Има, които помагат на хората по този начин да влезнат в баланса. Да, аз не смятам, че баланса е само с тренировки. Не си не е, не. в главата работа. Да, защото някои хора пък е, идват от другото, никога не са тренирали, искат да влезнат. Тех пък ги е страх, защото си мислят, че трябва да се щупват постоянно. Да, има го това. Разбиране. Има го, нали? Особено с тия снимки с ти не си качваш, Що не качваш снимки с прогрес на хората преди след? Може би трябва просто по една усмивка да им слагаш, не знам. да, ма, това не е малък прогрес при повечето хора. Просто да са по-окей с себе си. снимките преди и след 3 месеца на броколи и пилешко, да видиш какво става. и после си търсят да. Добре, Алекс, мисля, че направихме много от разговор. Аз също. Много ти благодаря, че гостува в креативен живот. И аз благодаря за поканата. И с радост срещаме и по други проекти. Със сигурност, аз също. А, който му е интересно, иска да научи повече за теб, за Алекс, който иска да научи повече. Отдолу навсякъде, във всяка платформа има линкове. Ако някой е останал до последните минути и секунди на този подкаст, да не забравя, че е добре да, да даде ревю в Apple Podcasts и в Spotify. Много са важни, за да растем там. YouTube навсякъде споделяйте, последвайте Алекс и бъдете ангажирани с съдържанието, ако смятате, че то е качествено. Ако не смятате, че то е качествено и сте до тук, благодаря ви. <съща> <съща> Те хейтерите слушат най-много. Нали? Да. Алекс, мерси пак. Беше супер. Я си радвам, мерси много. Вау! И слуша пак целият епизод. Ако го правиш за повече от един път, много ти благодаря. Не мога да повярвам, нали, а, че хората, че хора, като те подделят толкова време да слушат подкаста, благодаря за верски много. Подкастът е спонсориран от Марки Стар България. Вече си разбрал кои са и какво правят. А, ако имаш интерес в това, което те правят, освен, че ми подкрепят подкаста, са и световен лидер в сферата с продажби за технологични компании, така че виж малко повече може да се изкефиш и да се замислиш дали да не работиш. Там, особено след като чу всичко, което се говорихме, в този подкаст. Надявам се да ти било приятно и ще се очаквам в следващия епизод. Чао!